Как да помогнем на детето да се научи да говори? Гледайте детето в очите, обръщайте му внимание, когато разговаряте с него, за да го окуражавате да говори. Развитието на речта на вашето дете се подпомага и от четене на приказки, пеене на песни, ангажиране в разговорно по начин така, че детето да има време да отговаря. Детето може да се откаже да говори, ако постоянно го поправяте. Вместо това бъдете позитивни, окуражавайте го, казвайте му да, точно така. Детето често измисля собствени названия за нещата, но дори и да разбирате какво има предвид, не повтаряйте странната дума, защото детето се учи най-добре да повтаря това, което чува от вас. Проявявайте търпение, бъдете позитивни, децата следват собствен ритъм и колко бързо могат да се научат да говорят, зависи от вродената им способност да използват език.